Да, що тебе цим. Здрасти. Чакаме да почерпите. Да, това ще да кажа от полицията вечера, Чао. Стискам палци. Всичко е нареди, игра добре. Браво, лице, много добър е. Спокойно е така. Всичко е нареди. Добре играе. Лице, какво става? Машино. Голямо мъдниче. Виж, кой е номер това? Това 19 номер, знаеш? Много добър. Стоят в рамките в него. Дете на вратата. Така. Даваме топките. Айде да предадем топките. Малко е разпределено. Саме топките идваха насам. Правите. Торф обувките? Много голяма стена. Ама трябва да поясняваш, че азотен хора е такъв естествен, защото... Добре, бе. Айде, Макс, айде вече. Добре, всичко е наред. Искаш да играеш? Те няма да. Ай, Марица! Иди. Заради това. Седни е тук. Седни е тук.
Ама тук вътре, Гори! тук вътре. Браво, Папазов! Добре, добре, добре. Нипи. Реакция! Браво! Вижи топката! Макс, пас и тръгвай! Играй да пазия! Добре, браво, играй! Върти от тука, изкаря от тука. Браво! Галев, тръгвай, момче! Той на спринт, Галев! Напред е паса, Веско! Там, Веско! Без фал, без фал. Ай, Димо! Добре, Димо, добре! Вътре, кой е вътре? Папазов, хайде прибирай! Браво, излизай! Браво, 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 браво! Браво! Добре, Макс, добре! Долу така, Марко, долу така, браво! Реакция там! Веско, влизай в единоборство е! Превърти, ако трябва! През Венци, спокойно! Да свалим де! Макс, тръгвай, Макс! Превърти я, отвори Димо! Добре, Марко, Браво! браво! Димо, тръгвай, Димо! Давай! Айде да останем отпред! Галев, ти за човек! Айде агресивно! Айде де! Айде, Макс! Айде, бе! Сам! Оли, давай! Браво, Вака! Макс!
Напред! Айде, айде! Да няма удар! Аре, Веско! Добре, Макс, добре! Излизай, Венци, излизай! Всички излизай! Сам! Фаул! Добре, това е добре, браво! Веско, изпълнявай! Изпълнявай, Веселине! Тимо, там си добре, Ники влез вътре! Макс готов! Атакуваме удара, Макс! На пръсти вътре, Ганев! Макс! Не така! Айде към вратаря! Има гърба, има гърба, има гърба! Е, Никола! Гори, Димо! Вътре кой се нагърби, бе? Ей, Веско! Веселине! Отиди, иска да играеш топката! Макс, тръгвай, Макс, тръгвай! Макс, Айде, тръгвай! Ники! Първа! Човек с лице! Остава, сега ли е момента, Макс? Сега ли е момента? Там! Макс, продължи! Въздуха! Браво, айде реакция, Никола, Веско! Помагаме! Браво, браво, Димо! Браво, Димо! Браво, Ганев! Браво, Папазов! Свали я! Време, Ганев! Давай, Димо, дай му! Браво, Венци, задръж я! Браво! Дай там! Излизай, излизай! Веско, излез! Браво! Реакция там, Димо! Браво, момче, ще я вземеш! Браво! Веско ми пренасей! Имаш и Венци, имаш и Веско! Браво, моето момче! Вкарай я вътре! Браво, след едно! Браво! Аре, бе, Ники! Макс! Вътре, Макс! Макс! Влезте вътре! Айде, Корнер, отивай! Димо! Айде, моето момче със самочувствие, отиди! Димо! Тимо! Отиди да изпълниш! Димо, айде, Димо! Айде, айде, айде! Аре, Макс! Добре, Макс, добре, нека.
страна, Макс. Аре, Мише! Макс, трябва да го изпреварим. Не на място. Пас! Взимаш я! Айде напред! Браво, Мише! Браво! Аре, Мария! Няма нищо, момчета. Браво, бе, Марианка! Ай, още и чисто не сама. Стъркай го, то сега ще стъркаш. Той Марианка сега запия на тези. Айде, айде, айде! Точно! Няма нищо, браво! Веско! Отли и скочи се Ники. Ники напред. Никола! Зад гърба на Жълчо. Веско! От другата страна ще зад. Дима, латко ме. Хайде, играй вратар. Давай, Никола, движи се. Спокойно. Хайде, Никола. Браво, Ганев след. Браво. Играем напред. Хайде, Ганев, покажи се. Излизаме леко. Хайде, Димо, там, Димо. Димо, там да не се обръща. Спокойно, дръж я. От другата страна, Ганев, готов. Айде, играй с Макс, чакай. Браво, с удар. Браво, нищо, добре. Браво, да я запазим. Пренасяй, Венци. Айде, Венци, дай моето момче, ти нещо да станеш. Ако не се чувстваш сигурен в тъча. Добре, браво. Вътре някъде, добре. Айде, вътре вкарай. От другата страна. Судар. Реакция! Браво, бе, браво, бе! Браво! Айде, удар да има! Браво! Нищо. Ще изкараш. Ганев, не Ганев. Папазов. Малко така си добре. Иване, днес още, ако трябва да е скоро някаква дълга, че... Айде. Тази е добра топка. Карай я вътре! Там! Хайде да пренесем, Веско! Отивай натам! Затупне! Венци го с въздуха! Димо, събирай, Димо, Марти!
Пазо, бе, да се бира. Браво, браво, там, отивай, Никола! Ела пак играй с него, Кира. Давайте, вземи я те. Бързо! Без хайде, покажи се! Браво! Дай га, Галев, тръгвай! Заставе! През Папазов! Веско! През Папазов! Той ги дърпа! Ще дойде момента! Нека Папазов с дрибъл да спечели! Пространство! Браво, Тимо! С лице! Макс, влизай Отивай! Отивай! Добре, дръж я! Айде, Веско, предлагай игра! За къде бързам? Тимо, събирай. Събирай. Тимо, събирай. Тимо! Скоро, Тимо! Пресуши, през всичко минава там. Стъпи ли той? Айде, Марти, ставай, Марти! Папазов, изпълнявай! Тимо, айде, давай, идвай вече, насъча горе! Ники, отивай нападател! Вече! Вече, айде да пича! Айде! Тимо, качи се! Давай! Стой там, Тимо, стой! Дрибъл! Айде, слизай! Паз! Играй на двойно, вътре, Килинов, айде! Ах, как са! Ръките сме оболи! Реакция тук! Добре, дръж я! Тимо, айде, търси си някакво пространство, да се освободиш от този жълтия. Човек с лице, не я бори, не я мачкай! Браво! Сечи! Галев, навътре! Браво! Аз съм дошъл да играм си. Си не дошъл. Силно на втора! Браво, Бетани! Вкарай я вътре! Вкарай, остани вътре! Айде, бе! Браво! Да! Браво! Оставаме вътре! Въздуха, Венци, близко до него, бе, Венци, бе! Натисни го, диши му във врата, момче! Спокойно! Ги му отвори! Айде! Ай, машини! Един от двамата се качи от талповете. Казах, че не карат ауто, затова не тръгва. Айде, бе, Макс, дай напред! Нищо, там! Аре, Рей, викай. Почувам. Малинов! Иване, не стеквай, Иване! Как посмели?
Нагоре, без ръце и без крака. С музика речи. Веско, айде бе. Тимо, включи се. Влиза пътата. Ти! Айде, давай да запасиш. Влизаме, Веско. Айде! Отивай, отивай! Айде, Веско, излез. Човек с лице. Първа, от въздуха. Двойно. Дай! Изпревари го! Долу крака. Така заставам да не влиза навътре топката. Отваряй! Давай! Ганев, отваряй! Серджо! О, още един път я вкараш така. Макс, тръгвай напред! Ти си! Паса! И да! Перфекто! Решение нямаме. Браво, Макс! Браво, Дани! Айде хора, задръжте така. Няма сега ще находим, ще прекратим мача. Спокойно, ако ще още 5 да объркаш. Дигни главата и ме гледай в очите. Не дей да редеш. Дигни главата и познавай топката с самочувствие и спокойствие. Чули? Спокойно, нищо не е станало. Нищо не е станало. Аз няма да играм. Малко нямаме разбирателство. Веско и Никола Добрино, че не се познават. Не може да се усетите кой как е едно от войната там. Когато защитниците са затруднени при изграждане на атака, един от вас двамата ще трябва да се направи обратния пас. Просто да направиш обратен пас, дори да имаш човек на гърба, за да може да вкараме с нападател. Макс, много по-добре. Защото те играта си измисля на един. Това празно пространство е за теб, не е за мен, не е за тебе. Един обратен пас. Видя ли тук как се подава това? Никой не съди. Креативните се получават да довинат центите. Аз там нямам задължение. Обаче стои ми топката. Той е... Трябва да се съберем защитниците веднага да застанат близо един до друг, да се решиме линията, хафовете да реагират, да може да отнеме топката. Добре, притежаваме топката, говорили сме с да, караме шли. Нямаше напред, само никой изгледа. Защитете на него място. Спокойно отваряй, да задържим топката максимално. Марти, добре.
Браво! Айде по-малко. Остър пас, искам движение на топката остро. По земя. Ганев вътре. Браво! Тръгвай, Ганев. Браво! Нищо там е! Айде, добре, браво. Браво, Димо, ширина само, не слиза, ширина само. Ширина. Браво! Хващаш? Айде там реакцията. Реакцията губим. Айде, Макс, ти си. Охо! Макс, изпълнявай си. Това какво направи? Плашното и обратно, давай. Дани. Давай. Айде, айде. Давай. Айде, Лево, давай. Айде, айде. Браво! Браво, Макс! Ще стане 3-9. Да превъртиме спокойно. Спокойно, нищо ти ще да нищо. Айде, потам си вече пренасяме леко. Аз така. Дайде, Марти. Добре, браво, браво! Браво! Изпълнявай, Марти! Спокойно, Димо, спокойно, спокойно. Спокойно. Браво, спокойно! Иване, излез да влезеш да играеш и ти. Отлично, нищо. Браво, Никола, правилно. Излез да може да включат в играта. Като притежаваме топките. Тръгвай, Ганев! Той ми е за главата. Става му случай, за академия припираш. Айде, Я Никола! давам начал, ако толкова ти трябва. Там, излизаме. Скъсяваме. Ще я вземем. Да, отивай, Макс. Браво, Марти. Марти, дай. Спокойно сега, дрибъл. Скорост нямаме. Пас. Ще държиме. Браво, държим. Отваряме. Само отваряме. Отлично. Макс. Дълбочина, Макс. Ей! Да запази Марти. Човек с лице. Добре, вече. Добре. Браво, Макс! Айде, Ганев! Папазов, отивай! Браво! Абе, момче! Абе, не бързай, бе! Ако трябва си я поеми, тогава я центрирай!
се суплеси. Boemija! Ajde stice, gotovi stice! Kaj za me tam staraniš, čakaj. Smjana, Kalinov i Ganev. Aj Svetle, bravo! Ajde, вот тут. Светлячка. Ajde, Max! Ajde, Max! Daj, Ivane! Браво, Светля, искай пак. Prva. Aj priznat! Bravo, Ivane, bravo, dobre. Bravo. Slavi, не ми я прибира, имаш човек с лице, бе, вкарай я! Славчо! Веско е пред тебе, човек с лице, не дай да прибираш, нека да влезе в матча! Ajčo, bravo! Дай, Макс! Айде, Макс! Браво, Иване! Удар! Aj Koki! Браво, Веско, по-хубав удар! Димо, айде, отваряй! С дрибъл напред! С дрибъл напред! Браво, обърни се! Макс, лице, Макс! Остра! Човек лице! Айде, Слави, там трябва да се пребориш! Ajčo, dobor si! Айде, Слави! Браво, Марти! Светля, взимаш. Браво. Връщай. Дани! Иване, по-напред! Браво, Беско! Айде сега реакция да се пак се събираш Марти, ако изгубе, събираш ти. Aj Malinov! Ето го, Димо. Иван има засади, гледай. Пас! Айде, не се отказвай, де! Браво, Мартине! Пас! Bravo, bе! Браво, Светля, давай. Пас, моето момче. Браво. Браво, Макс! Ай!
Ajde, Vesko. Smjana, Dimo. Искам да ти кажа, че не викаш. Те би на първия мач бяха само на петите. Бях само жени. Викане, Смяна, Марти! Макс! Отиди от ясно! Йоане! Отляво! Дани, нападател! Нападател! Дани! Нападател! Йоане, отвори, не да стигаш. Отвори сам. Ей, как? Ето го Николата му. Не е засада, Йоане! Засада има! Знаеш къде е Йоан? Ти нямаш изобщо представа къде е Йоан. Гледай към Йоан! Ето го лявото ти крило е Йоан. Ела сега слизай да играеш. Гледай сега къде е човека да имаш предварително решение. Айде, Остър пас! Време, минути! Остър пас там, чули? Никола, няма да гледаш само къде са топката. Ай, дай ми този човек. Гледай този нека дигни главата смело. Гледай, не спи. Гледай сега, гледай. Айде, Иване. Не се, как ще получиш, бе? Макит, направо. Смяна, Папазов! Слави, айде. Бързи къси подавания, някой с лице. Пас! Се работи, ма. Да играем там, да играем там! Дрибъл, двойно ако трябва с Макс. Браво, Макс, не да вдигаш. Макс! Макс! По-напред да вземем! Пренасяй, Лео! Айде, айде. Старе, Никола. Ари,
айде! Слави, покажи се, влез в дупката! Браво, тръгвай, Никола! Дрибъл! Ай, кава, имаш. Няма нищо. Кава, гледай спокойно. Слави! Какво правиш? София! Айде, Слави! Ей, господа! Ай, дуспичка се! Как е една прибетра по нещо ти? Каквото... Дани. Да, един час тръгвам. Айде, Светле! Давай, Свете. Браво, бе! Вича пас. Ай, Кала, взимам я! Да не минава! Слави! Макс, влез вътре ще кал с Вест. Чакай. По време. Идвайте насам, по време. И вече да видиш тази игра, къде си я представяш. Да се отвори, да, за това се гледа началото на година, като сте сам това става. Рим, това с тия мачове, ще ги когато отиваш на предателство. Дани, имаш ясно. Играеш ляв, долу. Те малко да взема да се пъти, не само на укса. Като ли скарна само случи, вече много се го правиш, какво имаш.
Браво, само ширина. Стигай главата! Браво! Айде, Димо, да не те изпреварва, Димо! Да научиш нещо. Браво, момче! Светло, покривай! Покривай другия! Ай, сега с тези шпаги вече. Браво, браво, Макс! Браво, Макс! Остани отпред, айде да седем! Дани, айде! Гледай, мача. Гледаш какво става? Да изкараме оттам. Да я изкараме оттам. Аймо! Излезна, излезна. Покривайте се! Браво, давай напред! Светло, откривайте се! Почнаха да и се скарат, ясно ли? Дава ти си! Браво, Димо! Ау, Ай, Светло, ау! спокойно! Добре ли си? Най-лесно да убиш топката. Ставай, изпълнявай. Айде, Димо, ставай. Айде, Димо. Ай, машки, давай. Добре, лана тъча без кутия подаде. Лана тъча без кутия даде. Лана тъча. Димо! Светле, човек, сам си! Добре, бе, къде е желанието? Направи 5 бързи крачки, бе. Ето го Никола! Бакс, тръгвай напред. Браво, бе. Удар! Пак сме боли хъртите. Следвам сам всички. Добре, добре, всичко. Дай, взимаш я, взимаш я! Ай, седне! Давай! Превърти я. Браво. Отваряй, Дани. Тегли, стискай! Не всичките, не всичките финиш! Помни, чакай, Никола, не бързай. Ето го. Момче, че бяха здрави, тръгли някой и те... Меско. Айде, прибеги се, да изгуби топката. Не. Просто. Лео, Де играе? с венци. Пада, не играе. Смяна. Стевчо. Димо, качи се външен. Никола Соломов ще играе защита.
до кога е? 11 април. Не знам, не сме говорили, да ти кажа честно. Айде, точка. Не сме на сега, аз съм. Мариане, бе. Аз съм рожден. Ще излезе някъде, а пък с другия ден. Сме говорили много така перспективно. Знам, ти си няма нищо против, бе. В смисъл, биха да бе. При нас е Макс, да напред! Пас напред! Това е идеално! Айде, Макс! Давай! Браво, момче! Браво! Браво за паса! Браво! Да. Здрава си. Благодаря. Червено! Дани! Изкараме от тук. Айде, играем! Другата страна, тръгвай, Марти! Браво! Браво, бе, Дани! Айде! Браво е, Макс! Да, не мога да Тегли. Смяна! Димо! Айде! Айде, бе, Мариан! Макс, тръгвай напред! Стара, бе! Айде! Не бързай, бе! Ще го разстреляш от 2 метра в пъсти, бе. Само докараме от Тайланд една кутия, а в батата човек и си искат сега. Тайланд, знаеш колко е? Колко 2 лева човек. Много по-спочка и пак така разграфим 10 по 10. Сета да сега давай. Ароматно ти казвам кефра, знаеш. Който му биде тая една цигара на такава, един подарък ще ми направят, дай я на маслото. Чакали гладно. Излизаме! Айде, Галев, тръгвай! Пас! Ари, Кала! Светка, взимай я! Ариде! Пас, Марти, браво! Тръгвай! Ти няма спомен, ти го си. Ти Андър да се спомни на тези житака.
Оп. Айде, бе. Браво, Светло, позиция хората. Браво, Макс. Айде! Браво, браво. Светличка. Айде, Кала, дай напред. Би. Фаул. Айде, играй. Смяна. Веско. Ганев, влизай вътре, шекал. Стига то. Това е за нас. Йоане, стига се. Йоане, дай ширина, де. Ай към Йоан. Макс, тръгвай напред. Макс, тръгвай Тиго. Дай Коки. Добре, Ганев, браво. Браво, бе, дай. Браво. Айде, Коки. Айде, айде. Браво. И много застанал. Добре. Никола, не е там корнера, Никола! Хората, позиция хората. Браво, добра е, браво! Пак! Давай, давай, давай. Влизай, питай го къде го вкараш. Браво, бе, Иване, браво! Когато имаме корнер. Когато изпълняваме корнер, това са направи на матч, нека се има структура и към наказателно капитан да догони да вземе. Ники! Айде, айде. Сам нашия съд, Дарен сам той. Много ли? Знам ли? Мама сега ще спаси някой гол. Толкова мама промята, па я прехвърли. Превъртя. Браво, Свете. Гледай Абе, се. Никола, бе. Пак я набиваш там, крачоли ли правиш? Какво правиш? Пас, момче. Свете, искай. Сами се момче. Пас. Вижи топката! Лео пас! Пас, Лео! Браво! Следов. Браво, Кала. Давай! Аз го пазя първо. Давай, Мариана!
Сега съм върнал и край. Рай. Браво, тръгвай напред, Макс. Давай, давай! Дани. Браво, Никола! Айде, айде, стигаше! Пак! Ако трябва, пак лоше! Да ни минава! Ники, тук вляво! Айде, двамата се спаскате. Браво, Ганев, всъщност там. Браво, Никола. Тиши, пас, подаване! Пас! Смяна! Калинов! Ганев! Марти! Смяна! Дим, който? Ники, идвай! Обличай! Къде е твоя? Айде! Браво! Пас! Браво, Лео! Браво, Макс! Браво, момчета! Давай, натиснете! Айде, айде!